Понеже сега, нали, между Коледа и Нова година едно такова, като пъргатори, нали, чудим се какво правим, каква глупост да измислим за до година, какъв бизнес да завъртим. Някои хора се чуят, да си купили китара до година или купих съм си китара, ама да почна, след Нова година ще почна. Някакви такива. Или каква китара да си взема. Сега Борко, защото му скучно, защото и леко болен и никой не го е питал. Ще си направи там Q&A или Q&A или какой, нали, селф, защото е скучно. И ще си задам и ще си отговоря само на въпроси, нали? Разбирате ли колко и напред се материала Борко, че сам задава въпроси? Първият въпрос. Трябва ли да си купя първо класическа китара и да се науча на нея, че да почне електрическа? За Борко това е не. Защото целта е да се научиш на електрическа китара, ако искаш, нали, в бъдеще да свириш там било Black Sabbath, било Zeppelin, било AC/DC, нали, класиките, или такеви джент. Или, нали, както ги бях споменал по-рано. Нали, такива чудеси. Класическата китара е не, защото първо ти ще искаш да звучиш като идолите си там, да ги слушаш, обаче то ще звучи само че леко по-силно, защото има какво да го изкара, нали. Друго, много повече енергия отнема изкарването на звука на акустична-класическа китара, отколкото на електрическа. Просто защото на електрическа пракчетата са по-близо едно до друго и струните са по-близо към пракчетата, т.е. по-малко се натиска. Много по-малко. И отделно, ако има някоя соло, нали, на песен, ти ще искаш да мога да свириш тук, ама, нали, на акустичните и на класическите китари е до тук отрязано, не е отрязано и ти трябва и да правиш, че да, нали, е удобно. Пък и изглежда по-готино. Второ, трябва ли да уча музикална теория, ако искам да се науча? В началото не, после пожелание. В началото не, защото за да извършваш движението не ти трябва да знаеш защо това е така. Пък и в началото няма да пишеш музика, предполагам, началото няма да е оле, искам да фана китарата и да напиша най-великата рок песен, нали? Не, в началото повечето хора фащат китарата, искат да научат, примерно... Нали, тази чуесия, Thunderstruck или... нали, AC/DC, Металика, някои доста често се хвърлят на най-тежкото на мастера. Нали, и не могат и се отказват. Отделно пък на акустична и на класическа китара, ако се опитат и нещо, хептен. Няма да се получи филма. Ама, нали, целта е да ви е готинко. В началото тръгваш с по-лесни ривчета, почваш да правиш декстерити, издръжливост на пръстите, нали. Мене пръстите ми не са дълги, обаче пък фащат цаката.
За после, вече като тръгнеш да пишеш музика, ако ти се пише специално метал, не е задължително. Ама ако ти се пише нали, неокласикал, прогресив, някакви такива по-сложни, матрок, тези полифия, дето скокнаха сега, или опет. Там не щеш, трябва да научиш тая музикална теория, ако искаш да пишеш неща като тях. Много рядко се случва някой просто да ги нацелва нещата. Трето. Колко трябва да свиря? Трябва да свириш максимално много. Под максимално много, поне там половин час, 45 минути на ден, до 10 часа на ден. Нали, не го правим като обсесия. В началото Борко първите 2 месеца свиреше по 2-3 часа на ден. После ги направих 7 до 10 часа на ден. И вече година и половина седейки така, го намалих, защото нали, почнаха да се появят някакви проблеми с ръцете, което нали, не е окей. Това е знак да спреш. Видиш ли веднага, че те боли нещо, тогава вече е знак да спреш. Но има разлика между болка и болка от нещо, което не си го правил до сега. Нали, леко гаделичкане, леко щипане. Нормално е, ти струните не си ги фащал никога, да ги натискаш и да ти излизат и тук някакви линийки или да те боли. Това е нормално. Вече не е нормално да се зачервя, да стават кървища, да не можеш и нормални неща от секнието си да правиш. Да натискаш там клавиатурата, да пишеш на гачето. Друго, което се бях сетил. Китарата не носи мацки. Точно от предния въпрос, като си зададеш въпроса, аз ако свираш 7-8 часа на ден, аз няма кога да излизам. Да. Ако наистина си сериозен и искаш да станеш професионален китарист, полупрофесионален, да си ходиш примерно петък, събота, неделя, малки турненца да си правите с приятели, групичка или да си някакъв сесиен музикант. С половин час няма да стане, ама нали, вече си инвестирал в това нещо и искаш от хобито си да изкарваш пари. Нормално е, нарича се нали, закон за запазване на енергията, нали? Там третия закон на Нютон. Няма как да се създаде нова енергия и няма как да изчезне стара. Тоест, китарата замества мацките или китарата замества излизанията с приятелите в петък. Вместо петък вечер да излизаш навън, петък вечер си вкъщи и дрънчиш там на някакво парче дърво като улов. За лайкове. И друг така въпрос, който ми излиза, детето ми, нали, ако купуваш китара за дете, детето ми ще свири ли, няма ли да е заеб... Опа. На Борко нецензурираните работи. Няма, не знам дали сте забелязали, но до сега няма кът, няма мът, няма нищо. Просто съм пуснал камерата и си бръщолевя. Няма ли да я остави там да прашлясва. Точно същото подозрение имаше и майка ми. Още като бях малък. Преди да почна още уроците нали, на класическа китара, които ги спрях. Това е друга история. Беше, ще вземеш китара, ще оставиш там, ще свириш 2 дена и ще оставиш да прашлясва. И после стана, остейта с китара, само на нея седиш. Нали, някак си, ако вземеш правилното нещо за детето си, като кажа правилно, виждат го, че той е примерно фен на ZZ Top, фен на Angel Vivaldi, фен на 80-те Aerosmith, White Snake и такива. И му купиш класическа китара. И той няма да е изкефен. Естествено, че ще свириш там 2-3-4 дена, ще остави и после ще каже, аз, нали, той не е същото, какво си го представях. Нали, малко по-трябва да се инвестира, ако е фен на да речем Ингве Малмстин, някакви такива. Класическа китара в началото е окей. Защо? Защото Ингве Малмстин има много части, където са на класическа китара и той може да ги учи тях, ако иска да се научи да свири, нали? Отделно и
много от частите му добре са прехвърлят на класическа китара. И последен въпрос. То по-скоро не е последен въпрос, ами е свързан с този. 6 или 7 струнна китара, зависи от това какво искаш да свириш, това какво ти харесва. Няма как на 6 струнна китара, освен ако не е баритон, което е нормална китара, но по-дълга, да свириш неща от типа на някой дете дроп А, примерно, Ginger. Ginger свирят, нали, с 6 струнен баритон и то мултискейл. Което значи, че, нали, горе е една дължина, долу е друга дължина, там са съвсем други шашми и там китарите вече стават много скъпи. Нали, за първа китара, ако си и не си сигурен. Нормално е, ако искаш да свириш нещо, групи, които свирят дроп А, дроп А шарп, дроп G Sharp. 7 струнна, 25,5 инча е окей. Нали, Ibanez имат такива, Jackson имат такива ефтини за по 300 и кусур 400 лева. Добре са. Но вече ако искаш нещо още нали, по-ниско, вече клонящо към Drop F, Drop F Sharp, Drop E, вече ти трябва 7 струен баритон, като ето и животно. То е, може би не изглежда на камерата, но е много масивно, много е голямо. Те също сравнително сега почнаха да навлизат в маркета, защото видяха, че децата се кефят на джент, децата се кефят на металкор, децата се кефят на Spirit Box. Примерно Spirit Box, мен е любимото ми рифче, аз веднага първото нещо, което научих на китарата беше за Spirit Box риф и първата песен, която научих на тая китара беше песен на Spirit Box. Сега да ни търговим. Ама много, нали, сега вървежно е това. Дропнати китари, 7 струни, 8 струни, 9 струни, които вече, нали, в България малко трудно ще намериш 8. Трябва да си я поръчаш от чужбина. 7 има. Ама хубавите 7 също трябва да си ги поръчаш от чужбина. Тази ми е от Америка. Тази ми е ESP, Black Metal LTD. Доста така боя яла. Но съм си много доволен от момичето. Търпима. Нима и гонила. И тъй. Да преобщим. Не ти трябва, нали, не е задължително да почваш на класическа, ако искаш метал рок. Гледаш каква китара да си купиш. Т.е. правиш ресърч преди да си купиш, нали, какво ти харесва, дали харесваш по-шантави китари, дали тази китара ще ти върши работа за нещата, да ти искаш да свириш. И уроците, свири, брат. Просто свириш. Няма друго решение на проблема. Насякъде тези хъслари, мъслари, дето ги гледате по Инстаграм, дето викат you get out what you put in. Демек, нали, блъскай там и то ще стане нещо. Защото Вселената е доста... сега пак Вселената, Бориславе. Вселената е доста щедро нещо. Стига да го искаш толкова много. Нали, връща ми се обратно на третия закон на механиката, който има и синоним на него. Нали? Всяко действие има равно по сила, противоположно посока, противодействие. Ти вкарваш часове в китарата и в замяна ставаш пълен училник. Тъй, че внимавайте какво си пожелавате. Бъдете здрави, весели празници и да живее България.